Нищо не е ограбено. Ти крадец, Бог да не е ограбил икономиката. Крадец, колко пъти им беше казано? Крадец! Айде, тичай при парапета, при Лена, бе! При Лена, бе! Наркоман! Тичай при Лена! Наркоман! Крачи! Абе, я отивай да те оправят във вас, бе, както оправят по пенюар, бе! Всички знаеме, бе! Всички знаеме, бе! Помня ли колко си свечен, бе? Колеги, само да ви кажа. Не, оставете охраната. Дръбнете се, дръбнете се. Няма нужда от охрана. Няма нужда от охрана. Колеги, виждате ли за какво става въпрос? Тези хора вчера им свърчиха мотивите. Най-лесно е днеска и ние да правиме това, защото хората ги мразят и искат да ги бият. Но ние сме друга партия. Аз ще правя държава с главно Д. И няма да бъде това. Ще има държава и те са приключили. Ти си взел. Пачките са ти носили. Вие, Найо, приключиха. Ще си търсиш нова работа. Приключиха тия кръци, но да има да ти плащат открадането. Ще има държава с главно Д, колеги. Приключихте. Те като Деляни.